Идеята за Доместина дойде от предишен бизнес, който имах за управление на етажна собственост. Това беше и първата такава компания в България. В един момент живущите в холовете, които ние управлявахме, започнаха да търсят от нас услуги от различни специалисти, които имахме в компанията, и така съвсем естествено видях възможност да влезем вътре в домакинствата. 10 години по-късно Доместина е единственото място, на което на един екран можеш да сравниш цени, рейтинг и предварително да знаеш кой колко добре би се справил с услугата, от която имаш нужда, като резервацията отнема 1 минута. Като успешен предприемач ме изградиха множеството неуспехи и всеки един момент, в който нещата не са се получавали. Мъже като мен никога не достигат върха. Върха остава илюзорен и особено вълнуващ пътя към гоненето на тия недостижими върхове.